И сега ще преобличам Лео за през нощта с неговата пижамка. Това му беше днешния аутфит с неговите бели маратонки. Мога да кажа с неговите ковърски, ако мога така да се изразя. Извинявам се, че съм пред вас с пижама, но просто това ми е най-удобно. Така, сега, мисля като пижамка да му ето това на Гарфилд, което ми го подариха, мисля, че за Коледа или Нова година. Не знам. И с ето тази шапка, но ако не ми хареса как ще се получи с тази шапка, понеже тя му е малко голяма, ако му се получи, ще пробвам с бялата шапчица. Не знам, ще видя, първо ще пробвам с оранжевата и после ще пробвам и с бялата. Всъщност, знаете ли, по-първо ще пробвам с бялата, после с оранжевата, за да видя как ще се получи. И ако повече ми хареса евентуално с бялата, я оставям с бялата, пък ако ли не, го оставям с оранжевката. Така, нека да започваме с преобличането. Така. Аз започвам с панталона, принципно, особено като той е с боди. Почвам с панталона, така ми е по-удобно. И директно ги сгъвам, щом ги сваля от бебето. Тези са много използвани, с тези е стоял хипер много. Вижда как са се намърсили. Не се вижда на камера, обаче на живо се виждат много износени. Износени, за тези, които не знаят какво значи това, износени значи, че много пъти е носено. Просто аз малко така се изказвам, понеже така съм свикнала. Може да не съм свикнала с премахването и слагането на тези вид подита, но като за пръв път се получи добре, доволна съм от себе си. Лекичко и се изважда. Трябва да имате търпение. Ако не сте ако сте мързеливи, не ви препоръчвам да си го купувате, защото трябва много грижи за това бебе. И вие ако го оставите, той ще се замърси, ще почне да поема прах. Няма да е добре. Да, аз съм свикнала вече, бебето ми няма година, но аз съм свикнала с него. Мога да го имам с една ръка. Аз съм свикнала с тази тежест. Без никакъв проблем. Мога да си го дигна и с едната ръка. Без никакъв проблем. Между другото, аз съм си чупила ръце. Два пъти. Един път тази ръка, един път тази ръка. И принципно според мен, от тогава аз малко по-трудно преобличах бебето си. Но аз свикнах. С тази ръка имам още малко затруднения, но няма нищичко. Така, сега махаме шапчицата.
между другото, ще се опитам всеки ден да снимам, но според мен няма да ми се получи работата и не винаги ще мога да снимам всеки ден. Между другото, много обичам и така да го стискам. Много е сладичко. Вижте какви сладки ячички. Като го гледате, се едно точно във вас гледа. От която и страна да отидете, се едно точно във вас гледа. Добре, карайте, тук малко се отплеснах. Чуя се дали да не го напудря леко. Но няма нужда. Ох, момент. Сега това трябва да го разкопчая. Така. За тези, които са начинащи, им препоръчвам да гледат моите видеа, защото аз казвам как се обличат всякакви видове дрежки с дълъг ръкав. Малко трудно се обличат, но с времето се свиква. Да, пак се затруднявате, но не чак толкова много. Сега, за това трябва да си вдигнете бебето и да го оставите някъде. Аз си го сложих на кръка. Трябва да си сложите хубаво, да си намесите бодито. В смисъл, този вид облекло. Забравих му името. Ромпър, този ромпър, извинявам се, този ромпър. И ето така, си го слагате хубаво. Главичката му да е ето тук така. Пъхате му първо кръчето, ето тук, от по-трудната част, дето е затворената част. Защото малко по-трудно се пъха тази част и ако пъхнете първо ето тази част, както аз преди правих, по-трудно после вмъквате тази част. Значи първо този крак и тази ръка, после тази ръка и този крак. Защото така е по-лесно. А как вмъкваме ръката? Оставяме ръката ето така, взимаме тук, така, пъхваме си ръката, сигурни сме, че сме взели всички пръстчета и вмъкваме лекичко ето така, на бебето ръчичката. Хоп. И продължавате натам с другото кръче и другата ръчичка. Като тук тази ръчичка е малко, една идея малко по-трудна за обличане, но пак по същия начин. Като тази пижамка е на Гарфилд, трябва да му купя още пижамки, защото той има само две. Но това няма да е скоро. Това няма да е дълго време. Принципно, сега ще ви кажа защо са създадени тези бебета. Тези бебета са създадени с цел за тези, които не могат да имат деца. Обаче, аз харесвам бебетата. Харесвам децата изцяло. Като цяло харесвам децата, по-малки от мен. Първо, мили са. Сладки са, същества са като нас. Няма нищо лошо в това. Хората да ги обичат или пък да не ги.
също така и с бялата шапчица. Доста е сладичък с бялата шапчица. Но сега да го видим и с Гарфилд шапчицата. Като разбира се, с Гарфилд шапчицата ще си отива повече, но Гарфилд шапчицата му е по-голяма. Все едно е в чувал. И малко като чувалче му седи, ама така повече си отива. Не, всъщност, ако ето така тук го захвана с безопасна игла, е много добре. Но пък и с ластиче да го захвана пак. Пък може и да му е така широчко. Що пък не? Като аз сега няма да му обувам обувчици, защото той сега ще си ляга в легалцето и няма смисъл. Това му е руканчето. Скоро ще му купувам много евентуално. Аз сега ще го сложа в леглото да спи. Ще го нахраня също така, обаче това няма да го снимам, защото това е дълъг процес, в който е възможно да повърне и някои хора им е гадно и затова аз не искам. И да, не искам да ми се подигравате в коментарите. Просто аз го правя за забава, като ви е скучно и няма какво да правя. И аз, както ви обясних, аз просто обичам децата и затова го правя. Упражнявам се, ако имам някой ден братче, сестричка или пък дете, то ще ми е от полза това. Нали се сещате? Все пак. Това е от смисъл. Така. Аз отивам да го слагам в леглото, а вие харесайте и абонирайте за канала, ако такива видеа ви харесат и ви допадат. А от мен, чао!